Тук сме, за да дигнем тази държава на крака. Искаме оставката на правителството и промяна в системата. Искаме нормален живот. Аз за себе си, за моите приятели, за целия български народ. Не знаете ли, 4 месеца ни питат защо протестираме. Искаме оставката на Орешарски. Защо искате оставката на господин Орешарски? Защото е свързан с мафията и защото това управление е провал за България. Какво според вас е най-лошото нещо, което това управление е направило? Това, че назначи Делян Пеевски за председател на ДАНС. Да, но те все пак отмениха това решение. Ами, например, това, че актуализира бюджета, това, че имаше скандални назначения с хора, които са свързани с мафията, с СИК, престъпния бизнес. Знаете ги всички тия неща, няма промяна в това. Нашите причини са причините на цяла България. Ние от страната на младите сме тук, за да покажем, че ние искаме да останем в България и че ние вярваме в бъдеще за България и че ние не искаме да си ходим нашата държава. Управниците не могат да ни изгонят от наша собствена държава. Ние сме децата на България и не искаме бъдеще в собствената си страна. Това е нашата основна цел. Какво учите вие? Психология. Ясно е вече защо сме тук, подкрепяме каузата на цялата нация, да се събори това правителство, да се подкрепят по договорите с чуждестранните монополи и да почнем да водим един нормален живот, който заслужаваме. Най-смислената причина да оставим тук, че ние сме българи, искаме да останем в България. Каква друга причина? Да се промени всичко. Не искаме да ни крадат. България се събуди и се очакваме още студенти да се вдигнат, защото не всички са тук. И една молба, всички заповядайте и протестирайте, защото това го правим за нас и за нашите деца. Не ме доказвайте, казвам! Не ме доказвайте, няма да мина никакъв тук! Защо будете жената? Защо Моля, без провокиране. Моля, не се блъскайте, граждани, имате законно пътеки. Хайде да се колеги! Така ли? Всички имате... Аз си я караме там да го Да живее България! Да живее България! Да живее България!